Здравейте и добре дошли в едно ново видео. Това ще е интересно и ще е много кринж. Не, изобщо там няма кола, 2 коли даже. В момента снимам видео за главния канал, което е свързано с тази кола и заваля и има дъга, която не знам дали ще се види, но да, вижда се малко. Ако не сте гледали видеото в главния канал, може да отидете и да го видите и да се абонирате за двата канала, защото е безплатно, да я знам. Как мисля, че видеото се получи доста яко. Оператора ми там в колата замръзна и да, малко е студяло, но няма проблем, ще го преживее. Абе, сложно е да си оператор, май, а? Не е от най-лесните задачи, които съм имала. Сега ли е въпросът да й кажа, че въобще не се чува, защото микрофона е в мене или после? Аз съм най-добрият оператор и човек, който не мога да... И моментът, в който реално аз се разбрах, че микрофонът през цялото време е бил в менко, беше любимият ми момент в живота, но все тая. Той какво си обяснявах аз, че нещата се случват благодарение на мен и моята бракмичка отзаде, така че видеото ще си заслужава. Наваляме дъжда, както може да видите, така че ще ви чакам да го гледате. Аз не мога като е затворена вратата. Нали сещиш? Добре. Както вече споменах, този модел е с бензинов мотор V6. Нали V6? Да, не V6, защото FSI 2,8. 2,8 какво? това беше най-доброто начало, човек. Нали? Не знам. Аз винаги те правя. Както вече споменах, този модел е с бензинов двигател V6. V-образен, 6 цилиндъра. Да, нема да бива с характеристиките. Тук може да видите, че нема бива въобще с колите. Не се чуваш! Жена ми да разбира повече, ама не се чуваш! 2,8 2800 кубика. 8 дубъл. 2,8 куби... Защо 2,8? 2800 кубика! Тъй, правим го. 2000 и... И тръгна да време какво? И защо спрях? FSI модел. Не ми хареса! И на мен много неща в момента не ми харесват. Кое? Туда! Типа един студ ли? В София не сте ли свикнали? Тук да сложиш кадри в бупърса, колко пъти съм отворил и съм затворил багажника и вратата на колата. Те се щупят, братче. Не, стой си зад. Е, сега ще влезна в кадър и ще се затворя. Мене ще затваряш? Да? Добре. О, мамо! Помощ! Бат Георги, задушавам Аз се! ще запаля колата. Чао! Моля! Ало! Помощ! Его! Какво се случи? Някой ми гради колата! Връщай. Аре, връщам. Тук малко преиграх, май, ама няма проблем. По-силно, можеш ли да спираш? Тия спирачки хващат да го... И аз се клатя целия. Аз не мога да се отворя тук, те. Мат Георги, верно се задушавам вече. Помощ! Това не е бавка вече. А да бъде светлина. Ох! Майка му стара. Ох! Ох! Най-вероятно ми се вижда сутиена. Искам да го... То газът се вижда ти и сутиена. Знаете ли кое е интересното в момента? Снимаме за втори път. Айде пак. Вижте, там има Гларус. Много яко. Сега записваш ли? Не знам. Да. Сигурна ли си? 100%. Я обърни. Записваме, добре. Здрасти. Ние сме умни, обещавам. Но сега записахме с задната камера, а по принцип може да обърнем и предната и да снимаме така и да виждаме какво снимаме. Ама по-хубаво качество за...
Тъй качество не гоним. Да, какво тръгна да обяснявам? Не знам, вземи го той. Какво искаш да кажеш ти? Ай, кажи ти, Митко. Дайте това нещо, че поне аз знам как да работя с него. Снимаме този клип за втори С път. кое нещо? Снимаме този клип за втори път, поради проста Бъркаш на причина, че Илян, така да менко, Гледай, натиснеш и ти този път причината да си ти. не, Така. първия път нямахме звук, защото нашенеца беше натиснал копчето за изключване и нямахме звук на клипа. Та се наложи да се върнем, да снимаме отново. И се надявам този път всичко да е наред и да е станало, защото аз бях оператор на всичко това и вече кръст, гръб, ръце и всичко ме боли. Но този път май стана. Повечето блупърси и така нататък, които ще видите в другия канал, са от първият опит. Слава Богу, те поне имат звук. Но се надявам всичко да е наред този път, защото няма да се върна трети път да го снимам този клип на това и също място. Ще взема друг оператор, добре. Иначе Уволниха ме. На простотиите на предния път има звук, на всичко, което трябваше да влезе в клип и да е хубаво, няма звук. Така че да много оцените този клип, защото отне прекалено много време, часове, пътни разходи и какво ли още не. Аре, гаси, стига толкова. Абонирайте за канала, защото гоним 17 абоната, 18. Не знам какво гоним, ама гоним нещо. Имам интересна история за разказване с закупуването на колата. Хареса ли ти? Що? Имам интересна история с... Ама той пауза от 3 секунди, какво искаш да е? То трябва да е такова естествено, не. Сега като за края на клипа и представянето на автомобила, имаме интересна история за закупуването на колата. Преди да ви я разкажа, ще започна от самото начало на всичко. Почти при цялото ми обкръжение, приятели и познати са фенове на BMW. Казвам го, защото ще е... Колата има пълна сервизна книжка и всички ремонти, които са правени по нея, са от представителството на На А1 ще я кажа. Са от представителството... Не мога го кажа, представителството на Audi. Говоря за ремонти като обслужване, смяна на масло, филтри, обслужване на скоростната кутия и някакви такива по-дребни детайли, не е някакво... Не знам какво говоря вече. Това е най-дългия клип, който сме снимали. Най-дълго продължилия клип, който сме снимали. Дълго снимащият се клип. Месец отнеме ли ни? Нещо такова, да. Страхотно. Ударете един палец нагоре, защото подявам! И да знаете, че аз през цялото време съм такова отзад и слушам и казвам да, не. Да, не. А вие дайте да! Да. Имам одобрението от сценаристката, режисьорката, Да, така е. от ОТК-то. По-хубаво нещо е да караш Ауди, да имаш миска в колата. Това е така. Но тази миска, да казвам ли каква е? Бе, миска! Не мога. Ох, ужас. Ало! Събори всичката техника тук, ало. Само мене като мен не става, като ме няма мене не става. Е, да, като те има тебе, става ми, да. Става, да, им исках да кажа, да. Става. Да. Всичко развали, тук разбута всичко, братче. Харесайте клипа, абонирайте се за канала. И обследите всичките социални мрежи за битва на Линдол. А защо аз правя видеа? Само това не мога да разбера. Като ти си по-добра от мене. Може и да тръгна, не знам, чуда се в момента в някаква... Може би 2-3 седмици ме тресе тая нерва. Дали да напочна да снимам. Тресета. Не, в смисъл, Кой те треси? като си лягам и заспивам, това много стоп ми се върти в главата. Ти, защото много заспиваш и много спиш, майко! Има други... нищо няма! Здрасти, аз съм добре. Не снимам такова 2 часа и не съм потен на мастия. Но съм добре! Гаси и да си ходим. Тото финито! Почти 1 месец снимане отне този клип. Без никакъв базик. Да си ходим верно. Мах се оттам, ела да караш. Или аз да сядам.
Нали си БМВ-ска, бе, а? Аудито ще ми караш. Айде, нана. А ти като ти се спинкаше, кой караше аудито, бе? И какво? Аз дремнах, тя караше. А? Не го познавам този човек. Някой дух дойде и го кара. Чао, че се караме. Ние да не са бием, то това остави, че се караме. Ари ме, спри го и... Сега, благодаря, че изгледахте видеото до края. Надявам се то да ви е харесало. Ако е така, праснете един лайк, абонирайте за канала и може да ме последвате във всичките ми други социални мрежи. Има линкове за тях долу в описанието. Чао!